И днес следим водещата тема – блокадата на земеделците в София. След малко ще се включим на живо от протестната им готовност. За протестната им готовност Благойци Целков е нашия колега, който следи тяхното недоволство. Преди това обаче Пейо Майорски, председател на Асоциацията за защита на потребителите, включваме. Той е на пряката ни линия. Защо? Защото вчера всъщност дойде позиция от Асоциацията. Как на практика ще се отрази забраната за внос и пшеница върху крайния потребител? Тази забрана, която властта в момента реши, включая и 49-я парламент, да освободи вноса от Украйна. Здравейте, господин Майорски. Здравейте. Давайте сега конкретно за вашата позиция. Какви биха били последиците, ако отново се направи крачка назад и се забрани вноса от Украйна? Не още през април, когато се направи забраната, излезнахме със становище, че това при всички положения би нарушило и увеличило цените на продуктите от основните продукти от потребителската кошница на потребителите в България. Сега в случая наблюдаваме обрат, т.е. пада забраната, което ни кара да си мислим, че след като пада забраната и вече свободния пазар е възстановен, и цените на основните продукти биха паднали като за крайните потребители. Тоест. Все пак трябва да знаем, че тези продукти, които бяха забранени от Украйна и които се в момента се разрешават отново техния внос, борсови продукти и участват на международните борси, а там цената в последните един месец, месец и половина падна драстично, над 1,5% надолу. Много активно се говори, и ние също говорим в телевизионните студия, заедно с икономисти и експерти, за това дали са релевантни аргументите на властта. Защото доводите на властта са следните. С освобождаването на вноса от Украйна ще се успокои инфлацията, ще се осигурят по-ниски цени на хранителни стоки и фуражи. Това така ли е? Защото това вълнува всъщност и крайния потребител. Какво ще се случи с цената на различни стоки? Ами с цената на различни стоки, т.е. предприятията, които произвеждат дадените продукти, ще бъдат по-конкурентни, защото ще имат възможност да добавят основните си суровини и от други места, в случая в Украйна. Така че би трябвало да се отрази наименуемо на цените на продуктите. Т.е. цената трябва да падне. Пак повтарям, те са борсови цени, които се търгуват доста по-ниско от преди 2 месеца и следва да ги видим на щанда с по-ниски цени продуктите, които се произвеждат от тези суровини. Очаквате това да се случи, да видите по-ниски цени на щанда? Разбира се, това са нашите очаквания. Ще видим какво ще излезе от цялата ситуация, но ние се... Общо взето, ние сме на държим тезата, която е, че абсолютно всяка една намеса в свободната търговия води до изкривяване на пазара. На това станахме и свидетели. Сега, във вашата позиция пишете така. Тези около 100 големи, около 1000 по-малки зърнопроизводители, цитирам вашата позиция, традиционно изнасят българската пшеница на външните пазари, където цените са борсови. Сега не искат да продават на външните пазари, защото е по-евтино на вътрешния пазар. Последицата е, че те ще си вземат печалбата, а българският потребител ще им я плати. Дайте да коментираме тази част на вашата позиция. Точно така е. Тези големи зърнопроизводители се опитват по един или друг начин да направят вътрешен дъмпинг на цената на техните продукти и да бъдат изкупени от българските потребители на по-висока цена от тази, която се предлагат на борсите. Ние смятаме, като пак държим нашата теза, че зърнопроизводителите като цяло са един от браншовете така добре подпомагани през държавни помощи и смятаме, че разпределението на техните субсидии дори е неправомерно, защото има други отрасли в земеделието в България, които имат доста по-голяма необходимост и остават по-голяма част от по-голяма добавена стойност на продуктите, които произвеждат в нашата страна. Стигнали ли сме до момента, в който да видим бизнеса срещу крайния потребител в някакъв смисъл? По-скоро сме стигнали до момента, в който да видим крайния потребител срещу бизнеса, за това, че постоянно. Всички знаем, че каквото и да се случи, каквито и да бъдат на месте, дали биха те държавни, дали са те частни, интереси се става въпрос за пари. А това нещо се плаща най-вече от крайния потребител през стоките на щандовете, които ние закупуваме. Тоест, стигна се до обратната позиция. Потребител срещу производител. И все пак виждаме земеделците на протест.
Да, виждаме земеделците на протест, което е много лошо, защото една част от тези хора, които протестират, ние ги подкрепим, а това са животновъди, растениевъди. Те наистина са недофинансирани от през държавни субсидии, докато тези, които произвеждат пшеничени култури, слънчоглед, те са добре субсидирани. Сега... Смятаме, че като цяло са неправомерно разпределени. А властта всъщност потърси ли и вас за коментар? Изобщо тази позиция стигна ли до властта? Имали ли сте разговори? Дайте да се качим на по-горното стъпало и да гледаме по-мащабно вече картината. Дори не като председател на асоциацията ви питам, а по-скоро на целият този развой на събитията, защото той и днес ще продължи. Не смятам властта дали е стигнала до някой, просто е взела едно решение, което ние подкрепяме. Това е пазарна економика и свободна търговия. Всъщност не подкрепяхме предходната мярка, която беше забраната. Пак казваме, всяка една намеса в свободния пазар води до изкривяване на пазарите и точно това наблюдавам в момента. Един път дали ли сте възможност на бизнеса и сте го подкрепили под една или друга форма, после много трудно му се отзема, се връща обратно предходните действия, т.е. нормалната търговия. Бизнесът винаги ще работи в позиция да изкарва повече и повече за себе си. И отново да обобщим на финала на нашия разговор. Позицията ви е в подкрепа на решението на властта за освобождаване на вноса от Украйна и очаквате, след като влезе в сила тази мярка, защото тя ще влезе след като се упоменат конкретни квоти. Затова сте се разбрали финално с нощи протестиращите и властта. Очаквате цените да паднат? Очакваме цените да паднат и позицията ни е, че това е правилният начин за свободна търговия и свободни пазари в България. В случая позицията на правителството е добра. Но добре. Това не означава, че подкрепяме правителството. И техните позиции, всичките, нали, нека да го кажем. Ние в случая говорим конкретно за това решение на парламента. Добро решение за... Добре. За българския потребител. Благодаря ви много. Благодаря ви много. Пейо Майорски, председател на Асоциацията за защита на потребителите в ефира на Твоя ден.